Благодаря. Ще ми дадеш ли другата половинка, където отряза? Половинките, където ги... А още ще режеш. Браво, мама. Дай ги на мама тези. Благодаря. И другите две. Още ще режеш ли? Айде да покажем сега. Добро утро. Аз режам. Аз режам с един нос. Пръщата по-назад. Така. Браво. Благодаря. Пръщетата по-назад, мама. По средата. Ножа. Благодаря. По-назад пръщетата. Така. И ти си голям готвач. Браво. Айде. Добре, Добре, и сега ще го правя. Благодаря.